Благодаря Ви, господин Председател. Уважаеми госпожи и господа народни представители! Уважаеми господин Радев, имам два въпроса към Вашето изказване, като реплика към Вас. Чудя се, кога ли администрацията, за която Вие защитавате, че е допуснала лек пропуск, разбра, точно в кой момент разбра, че тази поръчка няма да бъде приключена в срок? На 5 ноември, когато беше внесен законопроекта, който разглеждаме сега, или преди това? Това е важен момент. И наистина, недейте да отклоняте вниманието по посока на това къде точно е вкарано и кога точно е вкарано това предложение за поредното, казвам, отлагане на срока на въвеждането на електронната идентификация, защото в края на 2016 година то беше отложено за 2019, сега от 2019 го отлагаме за 2020. Предложението ви е да го отложим за 2020. И пак казвам, спомнете си, че когато разгледахме закона за документи за електронните удостоверителни услуги, парламентарната група на БСП за България предложи начин, по който електронната идентификация да влезе в сила в същия момент, в който приемем закона. За всички български граждани, които притежават електронен подпис. Това не беше прието. Защо? Защото някой трябва да похарчи 200 милиона, за да издаде нови лични документи, които да съдържат електронна идентификация, и то незнайно кога. Каква беше причината и тогава и сега никой не можа да отговори да не се приеме това предложение. Даже аз ще ви кажа, че в Комисията по транспорт, информационни технологии и съобщения, когато ние разглеждахме това предложение, експертите, които бяха дошли от Държавната агенция за електронно управление, казаха, предложението е правилно, ама ние не можем сега да го приемем, защото вече е тръгнала обществената поръчка. Е, тази обществена поръчка за новите документи за самоличност с електронната идентификация я отлагаме, обяснявайки, че е много тежка. Не е тежка. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Данчев.